Нова година, нови цели! Ако и ти си решил да бъдеш по-здравословен начин на живот, то това видео е за теб. Ето ти 3 продукта от Технополис, които ще ти помогнат да ги изпълниш. Машината за сода Philips Water не се нуждае от електричество, за да работи. Има 3 нива на газиране и всичко става в 3 лесни стъпки. Напълни, завърти и натисни. Така можеш да направиш газирана вода навсякъде и по всяко време. Блендер NutriBullet Original, който е с мотор от 600 W за бързо и ефективно смилане на плодове, зеленчуци, ядки и семена. Перфектен за смутите и напитки. Има компактен и удобен дизайн, както и специална технология с висококачествени остриета от неръждаема стомана, които помагат за максималното извличане на полезните хранителни вещества от продуктите. Сокоизстисквачка и Citrus Pressa Bosch. Работи с Low Juicing технология, която запазва повече витамини, минерали и естествени вкусове в сока. Притежава разнообразие от функции, подходяща е както за изцеждане на сок от твърди и меки плодове и зеленчуци, така и за цитруси, предлагайки гъвкавост за приготвяне на различни напитки. Всички тези продукти и още много други ще намериш в Технополис.